Добър вечер! Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Днешният първи ден на октомври се оказва богат на празници. От Световен ден на музиката през Ден на възрастните хора, на архитектите, празник на закрилата на Пресвета Богородица, Ден на вегетарианците до първи учебен ден за студентите. Освен всичко изброено до тук, 1 октомври е още и Световен ден за борба с хепатита. Продължаваме с основните акценти от деня на кратко. Екипът на Сериал Медет нарасна с 11 човека. Днес е първи работен ден на 11-класниците от специалност автотранспортна техника в Панагюрската професионална гимназия. В Панагюрище на 8 и 9 ноември в хотел Каменград ще се проведе втората национална среща по радиохирургия на тема 3 години радиохирургия в България, първи клинични резултати и предизвикателства към дозиметричното планиране. Срещата се организира от доктор Захари Захариев, завеждащ отделението по лъчелечение към онкологичния център на МБАЛ Унихоспитал. Българска социалистическа партия Панагюрище откри предизборната си кампания. Очаква се всеки момент да бъдат оповестени промените в нормативните документи, които ще регламентират отглеждането на домашни свине. Културният календар на общината за месец октомври е богат на събития. Най-скорошното е утре, 2 октомври, когато от 19 часа голямата зала на театър Дом Паметник ще бъде представен музикално-танцовия спектакъл «Невястата» на фолклорен ансамбъл «Родопа Смолен». Книгата «История на шахмата в Панагюрище» от настоящия председател на шахматен клуб «Оборище» Христо Костурков ще бъде представена този петък, 4 октомври от 17.30 часа в Общинска библиотека Стоян Дринов. От интервюто ни с автора ще научите любопитни подробности както за създаването й, така и за шахмата. Много добро представяне записаха малките тенисисти от тенис клуб Панагюрище на провелия се през уикенда в Момчилград първи кръг от националния турнир «Млад олимпиец». Хубав октомври прогнозират синоптиците. Месецът ще започне със слънчево и топло време. Преобладаващите максимални температури ще са над 25 градуса, като в сряда на места ще достигат до 31. Месечната сума на валежите ще бъде около нормата. Какви са актуалните свободни работни места, обявени от Бюрото по труда в Панагюрище, ще научите на познатия ви адрес pia-news.com. Това бяха основните акценти от днешния 1 октомври. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер!